Ало. Ало? Какво правиш дама? Нищо, пуснали си ми съобщение, звъня, намирам, пише, че е грешен кода. Не, това му е генето, бе, не му бира. Това му е генето. Това е много къде рита топки се смеда, бе, там от Дарогарата. Вучови. И там на Манчеко, брат му нека Манчеко било, той поне идва да рита звене по обед, го преместил на друго место. Ще го реша веднага. Айде, виж го има извън. Добре. Айде. Ало, Манчеко, здравей, там сам. Да слушам, добър вечер. Много късно си го звъня. Няма проблем, слушам. Николай Методиев Вучев имаш ли? Да, имам. Къде си го преместил? И той е от тия телкачите, мисля. При нас някъде в сградата, нямам спомен вече. Дали са 16, трябва да проверя точно. Или в МСА, или някъде. Какво да го правим? Нека футбол.